Този видеоклип обяснява процедурите за трансплантация на коса с помощта на метода FUE. Етап 1. Първо поставяме безболезнена локална анестезия и без игла. След това стартираме метода Micro-FUE. И това е чрез извличане на присадките или космените фоликули от донорската област. Етап 2. Отваряне на микроканалите. И това е с помощта на камъка сапфир. Етап 3. Трансплантация на космени фоликули. Моля, обърнете внимание, че в зависимост от случая, етап 1 и етап 2 може да се разменят. Добре дошли в Клиникана!